Пак за жена си Маргарита Петкова. Това се носи в това нея. Хайде разказваме пак за мъжа си, твоето щастие е музо. Как се прибира при вечер на пръсти, спалнята, ласкав и гузен, как се опира на твоето рамо и те подбутва с лакти и след минути е вече задрямал. Просто, хохолство, инфарктно, къщата зее бездушна и празна, как и с кого този да вдигнеш. Имаш богатство, несбъднати празници и под ръка цяло ято от книги. Гледаш го, даже вечерята вкусна не е докосна без поглед. Как този мъж би могла да напуснеш и да го сториш, а после с мен накъде? Разпилявам живота си, клетви, признания късни. Хайде, изритнем с гняв в теглото си, да не родим земетръси.